Здравейте от нас. Ние сме в екип аз, Венислава Виденова, Ванеса Златанова и Яна Георгиева и ще ви представим 16-та глава "Прекратяване на войната между работа и семейство". През 90-та година в списание Фортун излиза статия озаглавена "Защо отличните ръководители са слаби като родители". Установено е, че децата на успешните ръководители са по-склонни да страдат от редица психични и емоционални проблеми или проблеми, свързани с наркотиците, спрямо тези на по-малко успелите родители в същите организации. Проучване установява, че 36% от децата на успешните ръководители се подлагат на психично лечение или злоупотреба с наркотици. Всяка година в сравнение с 15% от децата на родители, които не са на ръководен пост. Като едни от главните виновници, авторът определя личните характеристики на ръководителите. Те се изразяват в перфекционизъм, нетърпение, ефективност. Но решение за проблема не е предложено. Явно и авторът и повечето хора се примиряват с факта, че между работата и семейството винаги ще има конфликт. В програмите за лидерство все по-често се забелязва загриженост по темата. Намирането на баланс между работа и семейство се посочва като приоритет номер 1. Но организациите често насърчават този конфликт, волно или неволно, чрез заплахи или повече задачи. Натискът възниква от тесния фокус върху организационните цели и задачи, изключвайки личните. От десетилетия насам намирането на баланс между работа и семейство е проблем за много хора. В стремежа си към успешна кариера и семейство, често работата излиза на преден план. Няколко успешни мениджъра или хора с собствен бизнес споделят как успяват да намерят баланс между работа и семейство и конкретни методи, които им помагат. Тъй като при някои нещата се припокриват, ще ги дам като примери. Оптимизиране на времето. Един от мениджърите споделя, че за него е важно това, което може да прави със семейството си, дори да е домакинска работа, да го правят заедно. Приоритизиране на задачите, ставане рано сутрин, което помага да върши повече лични неща и да не отнема от времето за семейството си. Делегиране на задачи на други хора от екипа. Това, което изрично трябва да се свърши сам, да го направи, но по-дребните задачи да остави на някой друг. Един от мениджърите споделя, че нарочно си поставя по-ранни срокове, защото е по-активен и ден и не се отклонява от крайната си цел. Следващия. Структура на дисбаланса. Работа-семейство. В основата на дисбаланса между работа и семейство лежи архетип на системите – успех към успешния, който се състои от два подсилващи процеса на растеж, всеки от който стимулира нивата на успех, макар и в конкретни дейности. Успехът на един намалява или изчерпва ресурсите за успеха на друг, ако ресурсът е ограничен. Диаграмата в горната част на диаграмата е представен усилващ растеж на времето и ангажираността в работата. Повече време в работа означава повече успехи, което води до повече възможности и желание за работа, което води до повече време за работа. В долната част обратното. Повече време у дома води до повече успехи у дома, хармония в семейството и семейните отношения, по-здрави деца и семейни забавления. Двата подсилващи процеси са свързани, защото прекарването на повече време на работа води до по-малко време за дома и обратното. Давам думата на Яна. Всъщност на мен, Ванеса. На Ванеса, извинявай. Няма нищо. Аз ще представя защо има няколко причини, поради които архетипът е нестабилен и се движи все повече и повече към време за работа. Първо става въпрос за доходите. Ако времето на работа намалее, доходите падат и създава натиск за повече време на работа.
Ние решихме, че този проблем може да се реши чрез промяна на изискванията и факторите за определяне на дохода от страна на организациите. Тоест, вместо да се определя месечното възнаграждение на база време прекарано на работа, да се промени към фактор свършена работа за определения период, което ще избегне натискът за стоене повече време на работа. По този начин ръководителят ще е свободен самостоятелно да определи и структурира работното си време и задачите, които трябва да свърши, и същевременно ще бъде мотивиран да изпълнява задачите си за по-кратко време, тъй като това ще е фактора за по-високо възнаграждение. Според нас резултатът ще е повишаване на продуктивността и същевременно при добра организация да му остава повече време за семейството. На второ място, усилващия процес време от дома има тенденция да бъде особено силен в отрицателна посока. Ако попаднете в такава ситуация, в която по-малко време от дома води до по-лоши семейни отношения, може да има силен психологически натиск, за да се избегне още повече семейни проблеми. Тоест, бутането напред в работата на човек се превръща в удобно оправдание за избягване на мъките от прибиваването дома при нещастния партньор и проблемните деца. И тъй като това прекарване по-малко от дома води до всъщност неуспех в семейството, и което води за още повече и повече желание за прекарване по-малко време в семейството и повече в работата. За нас възможното решение е чрез въвеждане на гъвкаво работно време. Трябва да се, разбира се, трябва да се въведе при условие, че ръководителят е способен да се изпълнява поставените задължения, но отново, както вече споменах, при добра организация на личните задължения и времето за изпълнението им, ще има възможност да се избегна проблемите в работата и в същото време да се подобря всъщност семейните отношения чрез прекарване на повече време в къщи. И на трето място, за повечето изключително успешни професионалисти има повече външен натиск за времето на работа, отколкото за времето от дома. И след като изложих възможните решения за минимализиране на проблема между работа и семейство, ще ви представя каква е ролята на индивида. Първата задача на всеки индивид е да се запита какъв всъщност е неговия приоритет. Защото много хора се оплакват от проблема, но малцина предприемат действия за разрешаването му. И всъщност правенето на съзнателен избор ще доведе до поставяне на ясни лични цели за времето от дома. В статията на Fortune се описват няколко ръководители, които са се ангажирали да бъдат вкъщи повече време, повече вечери всъщност в седмицата и да прекарат време с семейството си. Отказват се примерно от голф уикенд, някой път може да откажат дори бизнес срещи за вечеря или за закуска. И тези стъпки всъщност водят до превръщане на визията за баланс в осезаеми цели. И самото поставяне на цели обаче без истинска визия вероятно ще доведе до отстъпление. Както може да се досетите, за съжаление се поражда и конфликти между менеджери, които все пак искат да прекарат повече време с семейството си, и такива менеджери, които не желаят. И няма точен отговор как да се преодолее този конфликт, но може да се представят няколко принципа. Да се определи за всеки менеджер, да се определи какво всъщност е наистина важно за него, да се направят съзнателен избор и да действат върху него, да се подходи искрено с околните по отношение на своя избор и да се избегне всъщност опитите за манипулация в съгласие или повърхностна подкрепа. И сега ще ви представя пример за България. Направихме леко проучване и се оказа, че в България голямата част от българите изпитват затруднения при съчетаването на професионалния и семейния си живот. Все повече хора ползват отпуск, за да си решат домашните си проблеми. Една от главните причини, както може да се досетите за липсата на семейно време, е грижата около малките деца, което от своя страна води до влошени семейни отношения и чести разводи. Ще предложа примерно решение, което е било внедрено в фирмата, в която в момента работя. След като фирмата е установила този вид проблем, първата стъпка била, че се въвежда система, която се позволява работата от вкъщи и се премахва правилото за задължително идване в офиса. Това позволява на всички служители, независимо нисшестоящи или високостоящи,
да отделят повече време от извън работното си време и да обърнат всъщност внимание на семейния живот. Друга привилегия, която им е дадена, е премахването на стандартното нормирано работно време от 9 до 5. Всъщност им е дадена свободата да имат правото да си структурират работния си ден, кога им е възможно или невъзможно да работят, като, разбира се, единственото условие е в края на месеца да бъдат изпълнени задълженията. И след въвеждането на тези привилегии, фирмата е установила, че всъщност наистина има положителна промяна. Служителите са по-мотивирани да извършват задълженията си за по-кратко време, за да могат да прекарат повече време с семействата си и споделят, че дадената им свобода всъщност е подобрила хем работата им в офиса и хем семейните отношения драстично са се повишили, вече няма чак толкова несъгласие и всъщност скандали и така нататък. И след като представях какво може да направи индивида, за да подобри положението между работа и семейство, Яна ще ви представи каква е ролята всъщност на организацията и как може тя да спомогне за решаването на проблема. Яна? Ванеса. Организацията също играят важна роля при намаляването на конфликтите между работата и семейството. В крайна сметка точно тези конфликти могат да бъдат един от основните ограничители на ефективността и способността за учене в традиционните организации. Тези организации не успяват да използват потенциалната синергия, която може да съществува между организацията, индивидите и семействата, ами вместо това отвличат вниманието на членовете си и ги обезсилват. В новото време вече няма ясно определени граници между работата и семейството. Изгубена е нишата за търсене на синергия между продуктивния семейен живот и продуктивния трудов такъв. Днес се наблюдава притеснителна статистика. Ще разгледаме семействата, в които поне един член е на ръководна позиция. Само 51,5% от тях имат партньор, който може да остане от дома, а в 28% от случаите или и двамата партньори отсъстват, или е семейство с един родител. Тези проценти са притеснителни, но още по-тревожно е, че процента на семействата без партньор от дома продължава да расте. Тези данни водят до заключението, че семейните проблеми започват все по-често да се преливат в работния живот на мениджърите. Организациите трябва да премахнат натиска и изискванията, които пречат на баланса между работата и семейството. Ето защо учещите организации изключват нов вид договор със своите служители, според който същността на моя организацията да подкрепи изцяло развитието на всеки служител, както и взаимния ангажимент на човека към организацията. Договора се нарушава, ако се стигне до ситуация, в която трябва да се избира между успеха в работата или успеха у дома, поради умишлен или неволен натиск от страна на организацията. Навиците, които ръководителите усвояват в авторитарна организация, са тези, които не им позволяват да са успешни родители и добър пример за семейството си. Следващия слайд. Мерси. Организациите могат да предприемат стъпки като осигуряване на дневни грижи за децата на самотни родители, което вече е практика на някои места, но е важно също така да се обърне внимание и на по-предизвикателния набор от стъпки, като например подкрепа на личното майсторство на работниците да стане част от философията и стратегията на организацията, вместо то да се неглижира и игнорира. Да се направи приемливо за хората да признават семейните си проблеми чрез поощряване на подходящи дискусии за споделяне измежду колегите, вместо това да е тема табу. Когато е необходимо да се помогне на хората да получат консултации и насоки по отношение на това, кое е ефективно за тях да използват семейното си време и как да стане това нещо. Сега ще разгледаме един пример от реална работна среда на една организация, чието име няма да споменавам, ще остане анонимна. Работниците в тази организация вече от близо година работят основно от вкъщи, което по едно или друго стечение на обстоятелствата ги поставя все по-близо до семейните проблеми и невъзможността за разграничаване кога е работно време и кога семейно. Организацията от своя страна не е успяла ясно да дефинира своите намерения, дали ще подкрепи разрешаването на конфликта работа-семейство или ще подпомага дори неволно за неговото заостряне. Това се изразява в следните две практики, които се борят помежду си.
Има изградена практика веднъж или два пъти в месеца да се създават онлайн срещи на по кафе или чай в виртуална среда, където се срещат различните екипи и звена и хората могат да споделят какво ги вълнува и от работния, и от семейния живот без ограничения. Съществува също така и свобода в споделянето с близките колеги на случващите се промени в семейството, което по един или друг начин освобождава напрежението. За сметка на това обаче, системно служителите биват претоварвани с задачи, които отнемат супер много от личното им време за изпълнение. Появява се и периодична нужда за оставяне известно време сред работното, с цел довършване на някои задачи, което пък отнема от семейното време. Това е един много ясен пример за опит на предотвратяване на конфликта работа-семейство, но несъзнателното му засилване. Това беше нашата лекция, обхващаща различните аспекти на войната между работата и семейството. Благодарим за вниманието.